Относно градинката пред хотел Ровно, община Видин не спира да търси решение на този тип проблеми, като разчита на възможностите за партньорство и помощ от страна и на бизнеса. Нашето намерение също е да се възстановят и обособят нови привлекателни места за отдих на гражданите. Другия ви въпрос е свързан с състоянието на улиците. Министерството на регионалното развитие и благоустройство обяви процедура, която процедура позволява общината да кандидатства по проект за зелена и достъпна градска среда. Ние предвиждаме в този нов проект да бъдат изградени и напълно оборудвани тротуари и ново улично осветление. Разбира се, зелена част в парка, но един от основните проблеми наистина остава инфраструктурата в комплексите. И през следващите години акцент в политиката на община Видин, персонално моя, ще бъде да намерим, потърсим начин как да влезем в кварталите и от кварталите да вървим към центъра, така че ние да направим удобно място там, където живеят хората. Това е нашата цел. Мисля, че с площадките, които вече започнаха да влизат и в кварталите, постигаме до някаква степен това, но разбира се, всеки трябва да се съобразява с реалните възможности, които общината притежава от финансова гледна точка, колкото и тривиално да звучи това в момента. Това е реалността. Ние правим и невъзможното. Факт е, влизаме в кварталите.